Здрасти, Тони. Отново съм ти подготвил кола за познание. Готов ли си? Абсолютно. Регламентът е същия. Не пипаш емблемите отпред и отзад, както и по средата на волана. Но искам малко повече време. Добре, давай. Действа. Пара ми е много познат. Но сега ще проверим дали колата е комби, хеджбек или седан. Това е седанче. Да, добре. Така, значи скоростния лоз веднага разбрах от коя кола е. Волана също ми е ясен. А искаш ли да се качим отзад? Отзад да се качам. Да, може. Малката майма къпода. Да, с подлакитниче. Ами, мисля, че Позна ли колата? да, познах я колата и това е Toyota Corolla 1.6 автоматик, 132 конски сили. Ако искаш, чакай, не сваля още превръзката. Дай да излезем отвън да видим. Добре, ще проверим. Добре, кажи сега, коя е колата и какво мислиш, че е? Коя е колата? Финално, убеден съм, познах по скоростния лоз, че това е Toyota Corolla 1.6 бензин 2018 година. Добре, може да свалиш превръзката. Право, той ни позна. Напишете долу в коментарите дали познахте автомобила.